се убива. Помните ли случаите с козичките, овчичките и така нататък в Странджа, с прасетите в цялата страна? Ами извинявайте много, цялата аграрна политика, налагана от Европейския съюз, не е насочена към развитие на нашето селско стопанство, а точно към обратното. Защо толкова години след като влезахме в Европейския съюз, ние на българските магазини не можем да намерим български плодове, български зеленчуци, купуваме картопи от Полша, ябълки от не знам си къде и така нататък, нима не можем да ги произведем. Не, напротив, не ни дават да ги произведем. Налагат чужди корпоративни интереси. Единственият начин да се изправиме е сега, когато трябва да отидем и да гласуваме за местната власт, така че гражданите да се върнат управлението в общините. Тогава се спре кранчето на тези от глобката и следващия ред ще бъде техния. И следващите парламентарни избори ще трябва да бъдат извадени от парламента и трябва да бъдат вкарани там, където на местото, Централния студентски затвор, защото те години наред продават националните ни интереси. Те продават интересите ни в областта, ама знаете, България беше силно развита индустриална страна, вече нямаме предвидната индустрия. Последната, разбира се, да имаш добра индустрия, трябва да имаш енергетика. Извинявайте, те посягат и на последната индустрия, която имаме, енергетиката, защото това е все пак някаква възможност да поживим бъдеще нашата индустрия. Но ако и ние нямаме национална енергетика, ако цените на ток да станат още по-големи, защото интендекцията, извинявайте, за това конкурентът спокойно, това повишено може да развива. Дори решим да се видим в България, когато трябва да купуваме скъпи от други енергийни източници. Действително, скъпи приятели, зелената сделка е една огромна измама. Аз лично съм на фотоволтаиците си, поне за мерките на Турция, 150 000 лева, взема малко къщичко да ми прекарат всички известни хората, да ми издържат през въпрос. Аз си купих фотоволтаици, естествено, не само фотоволтаици, купих си генератор, купих си газово кутия и сега, когато няма слънце, толкова водата на газ, на дърва, когато няма достатъчно толкова за нищо, за изтопление, пада агрегата на бета на бензин, за на газ, трябва да кажа, че помните за нещо, Не знам нещо, това е нормално, това е система, която е това, което е това.